Шушки? Тя намери там нещо. Намерила там. Да бе, това да не е котка. Янче, чай ти снима ръката бе. Оп. Как е клъвна? Котката мънка. А за мен? Ето че не. Тази е малка, ще ма клъвни. Ето е, просто... Няма клъвна, не се притесня. Аде, ела. Ела. И сега тя почва да става нежна, като вече свиква. Колко човека храните бе? Чакай си изде парчето Тя не е глътнала. Не мога приготвя. Що мига това нещо? Памет няма май. Не, има. Добре. Нека там дали остава чиния. Да не се задави. Аде. Виж колко внимателно го Да, взе толкова. вече е внимателна. Защото го взима от мене, не с друг.